Губы, замочки сыграй. Замочки сыграй. Сега. Поставят лици в момента, в който нашата прекрасна кола и нашата прекрасна клуб ще имат една много тежка задача. Задача, която не сте репетирали цяла година. Ходили са дори на народни танци, обикавали са в цяла България, за да се справят. За да се справят с това предизвикателство. Сега. Кубе. Сега. Първо. Младоженеца ще го подкупва. Какво иска? Не трябва. Така. Получавам 20 лева за това, че кума трябва да играе. Първи път 20 лева. Някой дава ли повече от 20 лева кума да ви играе? Чувам, 50 лева първи път. 50 лева първи път. 50 лева първи път. Имам постерминал. Имам постерминал. Ако имаш шкаф, имам постерминал. Така, добре. 50 лева, 20 лева получи за това, че трябва да предизвикам да станеш да играеш с много пилия на торта. Сигурен ли си, ако ми дадеш 40, ще забравя за този рекорд. Напълно. Напълно. 50. Няма малко, няма много. Аз съм тук на търга, така че ти само може да пляскате. Давай, давай, давай. Така. 70 лева има вече кума да стане да играе. Заслужава ли аплодисменти този клуб? Кубе, искаш ли да се правим за този ритуал? Как? Като ми дадеш 100 лева. Да. Кума ми дава 100 лева. Ти ще ми дадеш 200. Разбира се. Водеш ли винаги на тях? И сега, предлагам ти просто героически да станеш и да се защитиш тази чест. Да, обаче аз ще питам комата дали е съгласна. Белки бунтът дали някакъв теб и тя. Комата съгласна ли си? На това да защитиш това, че си комата на тази прекрасна сватба и да играеш. Я ни казвам, че си съгласна. Добре, тогава правим следното нещо. И кума, и кумата, и Мира, и Наско, и за друг опет при мен сега в този момент. Аплодисменти за нашата прекрасна кума, искам да живам. Знаете ли какво трябва да направите? Знаете ли какво трябва да направите? Трябва да направите едно единствено нещо. Да се преборите с едно пиле и една прекрасна торта. Който от вас се открадва, ще има привилегия да не подари на младите семейства, което означава, че много, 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 много ви обичи се молиш това. Затова, нека кажем, 3, 2, 1.